Здравейте! Днес реших да снимам в Minecraft BG, като покажа моята къща и малко се позабавляваме. С мен е... Опа, извинете за тази грешка. С мен е Даниел и сега... Да, здрасти вика. И сега се разходим да ви покажа моята къща. Ето, тук съм си направил нещо за животни, ферма за животни. Ето я. Мене ма кефи, но как иде? Излизат. Излезе ли? Добре. Сега ви покажа главната къща. Ето. Тук е честрума. Тук си имам ендър чест. Ето честови с мечове и такива неща. Ето тук тия глави са на хора, които вече не играят Майнкрафт. В смисъл такъв не играят в този сървър. И така. Ето тук също имам някаква честрум. Добре. Ето тук пак глави имаме. Само че тия хора играят в този сървър. Ето тук, както виждате, имаме някаква градинка. Бях се направил. Добре, сега да ви покажа Team House. Добре. Ето, да. Също така, ето, това нещо е място за отвари. Тук се прави отвари, такива работи. Тук ето и нещо беше всичко пълно. Абсолютно всичко пълно беше. Пе и свърши. Ето тук, както виждате, има брадавици. И тъй, добре. Сега да отидем към Team House. Ето го и Team House. Ето, често ви. Който тук само тима събира. Ето тук има някакви отвари. Добре. Сега ще ви покажа хедшопа, който ми го развалиха. Тук имаше глави, беше пълно, ми го развалиха и си тръгна и ме удариха, както е. Добре. Друго, кой покажа? Да, след малко ще дам. Добре. Сега да разведа в другите ми къщи. Аз ви покажах Team House. Хедшопа ви показах. Това е тъс. Коя беше тая? Да. Тук бях си построил един замък. За кефя. Ето, както виждате. Ето го. Тук съм излял малко вода. Както и да е. Чай сега как ще изляза. Тук си взимам една брус. Да, ето. Ето го и замъка. Виждате. Тук има някакъв честрум, бях се направил. И сега слезем към ресторанта. Ето малки е ресторанта, но за кеф съм го направил. Ресторанта. Ето, често има храна. И така. Сега да ви заведем в другата къща. Къщата. Ето да. И тая е много яка. Бях си я направил сам. Ето да. Ето тук тая къща е по-малката. Има тук и теми. Често. И ето долу тук съм си направил пейки и такива работи. За кеф. И тук съм сол някакви честови, ако има нещо. Не слагам. Не. Давай да влизаме. Сега ще покажа по-голямата къща. Добре. Да го разведа. Ето вижте тук как съм го направил. На кефи. Ето е по-голямата къща. Ето тук има разни неща, глави, тук е често ума. И тъй. Сега отивам в другата къща.
Тъс къща, която ви показах. Тая къща много ме кефи. Също аз съм я правил. Много ме кефи. И така. Кефи ма. Доста яка. А? Доста яка. Да. Ето той даже ви казва. Че яка е, ми има кефи. Ма в честовете нищо няма. Но мисля да се преместя тук. Добре. Така. Това беше. Само да ви кажа, в този сървър е пълно с хакери. Пълно е с хакери и не можеш да отидеш на PvP. Но както да е. Додайла. Добре. Това беше от мен и от Даниел. Довиждане, до нови срещи.